Идете вътре. Търпеливо, мамо. Търпеливо. Трешка, Петро. Ехо. Ехо. Дечката минава, е. Много лесно. Подъем! Сам! Гоши! Спокойно! Валка, стой! Айде, Валка! Айде, Ване, играй! Стоп! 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 Стоп!
Так все на всем бутыр пас. Петю! Петю, спишь, Петю! Третий человек за мини! Браво! Идем на колу! Браво! Давай, давай! Кобра слез! Защо ги прискачаш? Целта е вол да играе горе на линията с топката. Давай, прибираме! Сам си! Добре, пак! Мини в още левата. Yeah.
Внимавай! Много съм! Браво! Подио, подио! И недалече! Наско отгоре! Е, там при Наско е засадата. Бягай, Богдан! Саме Гошо Илиев! Отивай, Коля! Отивай! Среща Наско! Топ-таги! Давай, нищо не е станало. Давай, човек, гост, давай! Добре, трябва да имам пас! Коля, срещам! Петя, гърбава Коля! Срещам Коля! Близо Коля! Те с кай град? Приятен футбол. Не са бързи. Да. В смисъл, че не са... Въпреки, че са големи силови, си играят футбол. Пълно преодолен отбор, ама ако се успокоят да си играят тяхната игра. И води паса да не е вратаря, към да на финала, нали? Браво, Гошо! А ти да не игра! А ти да не игра! Нищо, нищо, нареди! Нареди! Петьо! Гошо го няма! Бягай назад, Петьо! Добре, малко по-бързо, добре! По-бързо топката! Няма кой да чака. Решението с движение. Не съм Ай сега нас кой затроши лев, да се правим за пето гърба. Човек е тук. Стой, стой, стой! Стой, Ване, стой там! Да! Мести, човек, към Николай! Давай, мести към Николай! Мори, баба! Браво, Джови! Браво, Джови! Добре,
Ай, другите не мърдаме. Добра, води аз, Вова, Петя, води към вас, не помръдваме. Гошо, дай му и калко, трябва и ти. А ти не, сега трябва ще го върна. Не, дай стани! Ива! Тя във фактурата, ако я имаш, имаш ли? Шен където го пращам. Ой, да бъдеш! Не, не. Различно. Не знам как. Последния път беше най-вис. Съм на матча и не мога да го не мога, не мога те го. Ще го пратя, после ще го видя малко по-късно и ще го пратя. Окей. Айде.
Горе? Първият матч е така, някой ми звънна и така нека бъдва. Направо. Навътре! Свободни хора! Само е подава, не е вода.
Бег, давай! Джобито! Мартинет, тук да накак! Дай, дай, дай! Данчо, по-спокойно е, пичи! Дай, Боже, браво! Имаш Марта! Дягай, дягай, Боже, дягай, Боже, там ще почи, следите на нас! Дай, Боже! Ей, Чо, на гърба имаш човек! Васко, гърба! Топта, гледай, сега се допие! Ариане! Ходи не сам! Пази я! Ма пази я, защо показвай? Джови, той е един метър от тебе, защо показвай?
Марин, Мартине, далеч ли? Далеч ли, Мартине? Няма смисъл. Набирай! Мартинов! Бягай на Кобра! Бягай на Кобра! Е, дай един път напред, сега стоя назад, бе! Как трябва ни да им ударим Шамар? Давай, давай се назад! Браво, Минев! Гибнията! Добро! Топката не е покрита, тя бягам напред! Аз сега имам предимство, напред бягам назад! Давай навътре! Навътре! Към Холю! Петия номер! Добро! Давай сега, че не си било разбора! Към топката на лъня пъти към лъжината в стрелата! Гледаш човека отзад! Гледаш човека отзад! Чекай, твой! Дай, види се за цим! Браво! Къде за пътия? Браво! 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 Аре, Мартине, аз ще отиш сам се, стъчи, Мартине! Аре, бе! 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 Аре, айде, дай на Печо. Ели, какво правиш, бе? Пак. Корно. Петио, там прави дедите! Там прави дедите! Дай, ръжни, Петко, ръжни ги! Човек, банка, човек! Сандес! Маряне, бягай назад! Никола, човек! Бягай назад, Маряне! Горе, тивай! Пазия! Не се свърляй! И дай по-назад път. Ти не мой се върнеш. Викай на бека! Кобра! Вече топката е в средата! Кобра! Подсидете на бека! Ето тук! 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 Иде сега под спасите! Влез сега в средата, Кобра! Влез в средата, Кобра! Вало, кажи му е! Кажи му е, Вало! Ама ти стоиш отзад, той гони двама души! Дърво, Вало! Браво! Ай, Марко, ай, Марко. Пасов! Ти си точно така трябваше да стане. Добре, Кобра, ще прихвърли топчите на къде трябва. Защо тя да прихвърли тук става? То това е футбол, да ми работи главата. Не да поне някой слабадак и да може по 10 пъти. Кой е гърба вода? Абе, Вале, не мога да хвърля. Вода!
Аз кога нито ме пресират нищо. Просто трябва да прехвърля това момче. Нито искам да оцелиш бял, нищо. Петя, на гърба имаш човек! Сами, давай, сами! Мартин е тази зима! Сено! Ти се ти е... Ти се ти е пасо! Салем! Ще го фаулирва, да го спробува. Те ще принесете малко. Бутай ги, бе. Века са на бутът. Сам! Много стойте, бе! Боба съм! Там, боба! Ей, аз съм кобрата на крак! При кобра! При кобра! Там, боба, бери! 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 Ами, Ай, пъти! Ай, другия сега! Гоше ли я среща? Браво! Как бе? Ай, стига бе! Какво има там бе? Дай, скопче! Аз разбирам да го е спанал, нека да свири. Няма нищо, бе, страничният да гледа тука. Добре, ти. Чиш, пазър, топката. Реко ти тука, къв никакво. Помага ми на Мариан! Не фъгава с при средата, ти не може да ходиш, бе! Още в средата! Сава, няма ли? Не, Владо е. Владо е крим. Браво, Гошо! Богдане! Богдане, моли царите и въз пече, като си в финала. Стига ги цели. Добре, без човек се! Ей, ти отивай! Да, не ти е хуй. Вано! Стига, бе. Браво, Джове. Айде, слезе, бе! Това ще вкара в гол, виси. Сега ще го спам. Ей, браво, Атка! Петьо! Сега си бе, брат! Петьо, къде си бе, брат? А, най-после. За там ли ти трябва това мах? Петьо! Това мах ще бе, брат, ще го повръща. Кобра! Няма ни махам краката, играш топ. Гошо, ето, че се обърна, бе! Мало, слезе!
Саме Господ. Хайде. Гоше, да прихвърва само линията искам. Гоше! Гошо! Като нямаме предимство долу слезнал човек да прихвърва тяхната линия от калове. Добре, не играеш. Спасия! Добре, бле! Бързаш, Мартине! Внимай, Маско! Никола! Ами излезте с него, дима пато, излезте! Маско, коле съм! Вадо, дай игра! Дай, Вадо, натъчи чак, натъчи, Вадо! От тия гоще ще добавя човека! Ще добавя човека, Вадо! Вадо! Браво, Джови! Браво, Джови! Топка му ге! Браво, Минев! Джови към Минев! Джови към Минев! Никола, намери човек! Браво, бе! Не пласа! Прибирай, че няма хора отзад! Там! Те е ръце, бе! Има скорост, немай да няма бутни да бяга. Спокойно, спокойно. Лес между дома, които трябва да защитвам се там, почувай сега. Банка, банка, не, банка. Петьо, обясни ме Никола, двамата централи защитвам се без човек. Гошо, внимавай. Сами, представи с това движение всеки път. Петю ще срещне, Петю ще срещне. Гоша от гърба. Петю ще срещне, бе! Гледай го! Айде. Сам, идва на гърбите! Четирима. Търси паса! Какво става тук? Ja, ik
Gjoku, ja, ona. Može, ne može da je kradno. Ja, to je više, ja, već. Petu samo da ne stigne. Pomoži, pomoži da ne zemlji. Втори човек там! Има ли? Къде трябва съм? О, отстъпи, има ли втори човек, бе? Bravo, Martine.
Сашка, пред човека на Иван. Вътре печица. Вакала, вътре пред човека си. Може вътре, може! Ай, Джо! Поклано! Поклано! Направи го! Сега пайме, Джо! Мане! Ти казвам, пред човек! Пред човек! Двама на един не може да завършим атаката! Не направим! Давай, давай, запиши кой влиза. 11-ти влиза. Сави, 7-ми. Да. Пробрата, Минев, Джоби и Петър. Пиши квадратурата на паркета. Давай, давай. Давай. Играш ме! Ай, Джо. Добро, отвори! Добро, отвори! Мел! Добре. Буквално, хубаво централно! Буквално! Ай, бак! Санде! Санде! Много бомно е! Давай, правим смяната! Чакай, чакай! Ай, бързо, бързо! Джови, смяна! Поклонно, Павле! Поклонно, Павле!
Pa ti trsim, Pavle! Koko, gore, po blizu Martinjata. Daj, daj Koko, da Martin blizu. Ovo, brate, pa! Ovo je sam! Minako se! Ajde, ti se napoje! E, šope! Ай, не се! Бере. Заспърни, банка не! Айде бе, толкова далече бе. Двамата не могат да спогнат вътре! Айде да внимаваме другия път! Павел ще среща Коко вътре, Никола! Коко вътре, казах бе, как бягаме бе! Покойно! Вече не! Дай бъде крит! Браво бе! Сложи с празното! Сложи! Браво! Айде, Марто! Сега вече мога да бити къщите. Само да внимават. Браво, Марто! Внимавай, че ще отговори два нападателя! Внимавай! Иди някакъв помага! Внимавай! Крещи, Мартине! Мариане! Спокойно! Спокойно! Не е бързо, бе! Гошо, внимавай на гърба имаш човек! На гърба имаш човек!
Браво! Го, го, горе! Горе! Браво, е, как тръгна играта. Хайде, Марти! Идеално, Марти! Давай, давай! Давай, Коко, в средата! Давай! Кой там, Марти? Павел среща! Коко, вътре в средата е! Браво, е, Бошо! Стъпвай! При Богдан са двама, Тео! Зад Богдан! Не е бързо, не е бързо. Не е бързо. Мартине, другия път като замахнат, крачка назад и бягаш напред. Браво, Коко! Весло! Мисле! Мисле! Павле, взимай, двама нападат и игра! Браво, помагаме! Не, бе, забавите ли, какво на тази? Мартине, лакъм Коко! Мартине, лакъм Коко! Хаско, на Коко на главата! Коко на къса, Мартин, втора! Абе, не, казах нещо, бе! Дай, Кости, колкото може! Дай, Кости, Бодо, внимай, дълги се! Дай, Кости, дай! Иван Павел! Павел, намери човек! Павел, намери човек! Костов, на гърба имат хора! Търпение, Мартине, сега! Сега кой даде тук? Дай, Мартине! Браво! Браво, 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 браво! Гледай го! Топта му гледай! Сам, Вово! Пази я! Дълга! Покойно! Покойно! Няма нищо, няма нищо! Топта ги! Коля, срещай! Е, баси! Браво, браво! Браво, браво! Покойно! Пази я! Мартине, влез на... Ей, Богдан! Ей, Богдан, бягай от тази! Ей! Ей, Мариане! Мариане, ще ти скъсам главата! Внимавай, Гошо идва! Мама идва! А не я! Айди към нея, бе! Търси коса! Търси пазия, Коко! Ето го! Дай се пазия! Не могат! Не могат! Не могат! Защо, бе? Виж къде са, бе? Бягай бързо вътре! Тости, бягай назад! Богдан, бягай назад! Гошо! Мариана, спокойно! Гошо, далек, виж! Виж, тук ти е до Богдан! Мога да е ритна! Забирай Гошо и Лев и Воно! Сам! Аре, па! Давай! Други! Други е пак! Ей! Това не е сериозно! Чакай! Гошо! Браво, Гошо! Обратен тъч, давай! Ай, обратен тъч! Дигнаме, питай него! Да те ви трябва! Тя също от Боша бита. Чист! Това го на майка! Готови ли сме? Дай ми поема! Обратен тъп си, значи ли друга отбор да изпълнява? Ей, го тук човека, не слушай публиката! И не ми спи! Павеле, излез на сам! Там няма кой да паеш! Гоша, човек, не да се помръзва. Дик за тях! Димон, давай в ръцете, е! Димон, дом! Девай! Девай! Право, Гоша! Е, не встам, бе! Давай, Костов!
Sam, sam, sam! Bravo Marto, bravo Marto! Bravo Marto! Železe! Bravo! Korner! Vizrej! Bravo! Ajde, sustane! Колко остава? Колко остава? Стоят се още сега. Не, сега се задушпа, сега ще те си изнервени, сега ще направят душпа, ще видиш. Няма да ни начин да ни направят душпа сега. Те са готови. Само някоя предпоставка иска и са готови за душпа. Бадеш, човек ти бе! Аре бе! Аре бе! Ай, стига бе! Стоп, стоп, бе! Ето! Минавай! Минавай! Само го заобиколи, не представи! Няма нищо! Това праше на гол, ще се насират. Насрани бяха, ако беше гол. Много хубав матч. Трябваше още 2 минути да има.